Ще започна с факти. Първо, предложения състав на проекто кабинета днес в папката, представена на президента, не е съгласуван с преговорния екип на Продължаваме промяната Демократична България. С други думи, това е проекто състав на ГЕРБ СДС, без да е съгласуван с нас. Второ, немалка част от номинираните за министри не са давали съгласието си да участват в такъв кабинет. Включително и аз никога не съм се съгласявал да участвам в кабинет с този състав. При това положение аз съм подготвил декларация, с която заявявам, че не искам да бъда номиниран в състава на този министерски съвет. Трето, няма съгласие и по текста на споразумението. Да, то беше обсъждано, но останаха спорни текстове, които така и не бяха обсъдени до край. Именно по тази причина единствения подпис, който ще видите под споразумението, е на госпожа Мария Габриел. Няма подписи от страна на Продължаваме промяната Демократична България. Четвърто, няма решение на нашите колективни органи, че ние бихме могли да участваме в такъв състав на Министерски съвет или пък съгласие да се включим в такъв текст на споразумението. Изрично казахме на колегите от ГЕРБ СДС, че след като приключат преговорите, ние имаме нужда от няколко часа, за да може да обсъдим резултатите от тези преговори и да получим съгласие от нашите колективни органи. Пето, всичко това се случва на първия ден от проучвателния 7-дневен мандат. Нищо не налага такова бързане, имаше няколко спорни точки и ние бяхме готови да продължаваме да преговаряме, докато стигнем до крайно съгласие по всички пунктове в двата документа. Но ГЕРБ СДС напуснаха преговорите и отидоха при президента. Всичко това ни кара да смятаме, че всъщност през последните дни нямаше и не е имало от другата страна желание за реален преговорен процес, а се е симулирал такъв.